Веднъж хитър Петър тръгнал из пазара да погледа какво продават и какво купуват хората. «Ей, Петре, я ела тук!» викнал го владиката и го помаял с пръст. «Какво има, дядо владика?» приближил се хитър Петър. «Тази кошница, рекал владиката, е пълна с яйца. Внеси я в митрополията, защото не е прилично, дядо ти владика, да се натовари като родопски катър». «А какво ще ми платиш?» попитал хитър Петър. «Пари няма да ти дам, защото владиката знае само да взема, а не да дава, но ще ти се отплатя с три големи мъдрости». «Може», съгласил се хитър Петър и нарамил владишката кошница. Като наближили митрополията, хитър Петър се обърнал назад към владиката, който крачал важно подире му. «Казвай, дядо владика, мъдростите!» Владиката се е поизкашлял и проговорил натъртено. «Ако някой ти каже, че в колиба се живее по-хубаво, отколкото в дворец, не му вярвай». «Била си я тая, а втората?» попитал хитър Петър. «Ще ти разкрия и нея. Ако някой захване да ти разправя, че една глава лук струва повече от едно печено агне, не му вярвай». Стигнали прага на митрополията. «Кажи, дядо владика, и третата си мъдрост», подканял носачът владиката. «Третата е такава. Ако някой ти каже, че има по-гламав носач от тебе, не му вярвай». И владиката почнал да се тресе от смях. Тогава пред очите на хитър Петра причерняло, той стиснал с две ръце кошницата, ударял я върху плочите и викнал. «Ако пък на тебе някой каже, че в кошницата останало поне едно здраво яйце, съветвам те да не му вярваш». И си заминал.